Ало, брат, познай какво стана. Пак попаднах на някаква загадка. След малко излизам. Я, чакай, чакай, ще нещо става. Абе, къв си ти, бе? Какво правиш тука, бе? Кой си ти, бе? Какво правиш тука? Какво правиш тука? Да почерпаме. Къде са нашите? Нашите са на вилата. Ще ми изчакаш ли в хола? Сестра ми ти най-после, яли да си намериш някой?